Значи аз разговарях с министъра на спорта. Има нещо, което е извън нас, като футболен съюз, дори съюз, дори извън вас. Това подаряване на акции, независимо на кого, значи по някакъв начин трябва да бъде контролирано от държавата, не от нас, защото това са и други закони. Така че ще търсиме срещи за в бъдеще това да не може да се получава, защото някакси в един момент ние не знаем кои са собственици на клубовете, кои ги издържа, кой носи отговорност и така нататък. Значи футболният съюз е администриращ орган, който трябва да спазва правилата и клубовете, които играят в първенствата на България, трябва да спазват правилата. Така че оттам на там помощ, аз винаги съм помагал с каквото мога, но тук случаите са доста по-сложни и те са си плод на работата в тези клубове и дано да успеят да излезат от тази ситуация.